Здравейте, мили хора! Не знам много ли е тъмно, но за момента ще стоите тук. Денят е четвъртък. Току-що се изкъпах. Сега трябва да си поправя косата, лицето и след това сядам да уча. Така, тук вече съм добре. Взела съм си всичко, което ми трябва. Да си оправя косата и лицето. И през това време ще си подърдорим. Ето, сядам си тук на столчето. Милото ми серумче на балия свършва. Ето го. С хиалуронова киселина, много е хубаво, но вътре са останали буквално май нищо не е останало. Има някакви капки, които мога да доизразходя. Ага, нищо няма. Добре. Направя така. Нищо няма серум. Много тъжно. Еми само крем. Какво се случва с нас тази седмица? Ами нищо. Времето беше гадно. Единия ден валя сняг. Другите 2 дни валя дъжд. Беше облачно, студено. Вчера за първи път излязахме от 5-6 дена. Въобще не бяхме излизали с Борко. Даже ми се случи една много куриозна ситуация. Отиваме ние в Била, пазарим си, оправяме всичко и отивам си на касата и казвам, нали, всичко това трябва да си го купя. Касиерката си маркира, всичко точно, изведнъж, нали, вече идва ред за плащане. И аз започвам, нали, вадя телефона, тръгвам да плащам и изведнъж картата ми е отхвърлена. И как така отхвърлена, като имаше 300 лева вътре? Викам, добре. Влизам аз в приложението на Unicredit, минус 1,50. Умрях от срам. Знам, че на всеки може да се случи, но на мен не ми се беше случвало до сега. И ми беше доста сконфузно. Може би нямаше да е лошо първо да си сложа олио на косата и тогава да я реша. Тя ще е вързана, така че ще мажа смело. И тъй като онзи ден си правих снимки и имам лак на косата, искам малко да я подхраня преди да я измия и съответно да я срещам. Та така в Била оказах се без пари, т.е. имах едни 50 лева в брой, върнах някои неща и се оправи се сметката. В крайна сметка успях да купя всичко важно, но много сконфузно се получи. Друго хора нищо не сме правили. Цяла седмица готвя по 50 пъти на ден, защото не сме излизали и съответно да изразходвам това, което има в фризера, в шкафа, в килера. И те са някакви остатъци. Буквално готвя, кажи речи, ден за ден. Вчера в килера видях, че имаме 2 буркана с боб. И реших да направя един боб, който да ядем 2-3 дни. Като не искам втори ден, утре вече ще правя пилешка супа. Вчера взехме от Била едно цяло пиле, което разфасовах, тъй като отдавна спрях да купувам пилешки пържоли и пилешко филе. Купувам едно цяло пиле, обезкостявам го, филето го използвам, нали, за филе, а пък остатъците от пилето ги сварявам за пилешка супа или купувам, т.е. бутчета в промишлено количество, обезкостявам ги отново и се получават пилешки пържолки, а пък остатъците отново за супичка. Това са моите тайни за спестяване и нищо друго като цяло не се случва. С Борко се гледаме, никой е на работа, очакваме евентуално тия дни някой да го вземе за един ден, защото вече едва ми издишаме и двамата, не спим вечер, Борко става много рано, аз не го чувам, Николай става и съответно той става в 6 и си ляга някъде към 1. Нали, аз си лягам към 1, но ставам към 7. И малко вече изнемогваме и се надявам някоя баба да се смели и да го вземе. Че ще го вземат, ама дали някой ще го вземе, накрая ще се седи пак в къщи, в което няма лошо, но да. И така, и вече съм готова. Косата си, мога още малко да изложа и да я вържа. И да приключвам с моята morning routine. И да сядам да уча. Имам едно кафе.
И сядам, защото имам мисля, че последна лекция или предпоследна. След това трябва да правя курсов проект. Отделно имам нова клиентка, имам хора. И най-вероятно тя ще ми пише днес да ми потвърди вече, понеже изпратих предварителни материали за одобрение и ако ми ги одобри, съответно трябва да ги насроча или ако иска корекции, трябва да ги коригирам. И така, това е новото от мен. Това ми е пижамата, в която е за пране и си бърша ръцете, защото нямам друго. Не съм се взела кърпички, огледало, нищо не съм се взела въобще. Даже не съм сигурна дали имам еластик за коса или ще си ходя така мазна. Всъщност мога да си я вържа с шнолата, ето така. И това е, отивам да уча, ще се видим отново по-късно. Така май е по-добре. С Борко ще правим питчици с сирене. Да. Сега ще си изкараме продукти. Можеш да помахаш на хората. Помахай там на телефона. Да, ето купа. Тези питчици ги бях пробвала преди супер много време и станаха успешно вкусни. И сега ще ги направим пак, тъй като има, както казах, боб, който Борко няма да яде. И трябва да измислим нещо различно за обяд, което да е само за дни, защото утре ще правим супа. И така. Ще настържаме малко кашкавал. Давай, бъркай. Много лесно и бързо се правят. Ще ви оставя рецепта в описанието, защото стават и за малки и за големи. Не е задължително да се слага котедж сирене, може да сложите обикновено или там каквото ви е вкусно, но понеже нямаме едно отворено и вместо бяло сирене ще сложим него. Ако се чудите защо Борко е толкова оплескан, това е защото много обича да си играе с салата, с храната, която яде като цяло, и тук имаме петно от маркер. Дай да разбъркам сега аз. Ох! Пръсна ми каквото. Махни там на телефона, кажи здрасти. Няма да махнеш. Какво за човек? Не! Цапаш се! Оклепа се. Мажем с мазнинка. Яланата с ръка. И сега се вземаме. Не знам защо реших с това да го правя. Надявам се да се получи. До сега не съм го правила така. Можем да съберем по 3 питчици. Хоп. Ей така. И захлупваме с капака. И ги мажа с масълци, за да бъдат още по-мекички и пухкави. И тук и вече всичките готови. Да ви покажа и отвътре как изглеждат. Заснех едно клипче, кашкавала се точеше, но е доста малко за момента. Може да си ги гарнирате с сладко солено, няма значение. Аз имам тук едни краставички, с които ще ги дам на Борко за обяд. А пък аз може би ще си добавя някакъв дресинг, защото така са доста безвкусни, но за деца са идеални и са супер диетични според мен. Борко заспа. Аз ви снимам с телефона, защото камерата ми заби нещо. Аз, докато Борко спи, ще седна да се довърша това, което бях започнала. А именно, сега ще ви завъртя да ви покажа. За да ви направя част от процесът по това, което правя, ето сега, може би ще ми трябва още една ръка. Сега ще подпрем телефона. Ето така, предполагам, става. Надявам се да се вижда. Сега, това, което правя е, понеже ще си правя хайлайти за маркетинг профила и искам да си направя сторита, които да изглеждат добре, които са свързани с
ето тази книга "Маркетинг за мечтатели", която направих преди няколко месеца. И съответно искам сторитата ми да казват: аз съм професионалист, можеш да ми се довериш. В случая се опитвам да си направя някакво тип рекламно стори, което да не изглежда сухо, но и да не изглежда много зле. Ето сега виждаме тук разминаване 32,5 текста тук, а тук е 30,5 и въпреки това не ми изглежда окей. Тук също снимката не се вижда много, затова ще увеличим. Тук чекчето ще остане може би някъде ето тук така, за да мога да разместя текста някакси и в долните краища и поленца всичко да се събере както трябва. Ето сега, ако трябва да го направим колкото е горе 32,5, тук трябва да е 32,5, ето. Получава се, обаче пък тук идва друго, че ако всичкият текст е на една линия, има разминавания. Съответно всичко тръгва от първия текст и всичко трябва да е ето така. Първата страничка казвам: аз имам тази книга, в нея ще научиш това и това. Чакайте да видя, снимам ли? Снимам, да. В нея ще научиш, даже ще приближа ето тези 4 неща. Сега обаче трябва да сложим някъде или може би ето тук трябва да напишем какво ще научиш, ако си купиш ако си купиш моя, трябва да е, защото моя наръчник "Маркетинг за мечтатели". Ето така. За да не се чудя къде да добавя какво ще научиш, ако си купиш, просто го добавям в заглавието. Ето така. Давам малко надолу и правим ето това. Следващото, съответно това ще е първо стори. В следващото стори можем да качим нещо друго, като например, трябва да помисля, защото приспивах Борко до сега и определено не съм готова мозъчно за това. Вземаме ето този текст и го слагаме тук. Сега отиваме на качвания, вземаме си снимката и я правим ето така. Ето така и ето така. Сега си взимаме и това бялото и го сваляме на долната страница и ще го използваме за текст. Ето тук ще сложим нещо. Ще направим ето така. Ще оставим текста отгоре. Ето. Това ще го направим ето толкова голямо, с идеята тук да сложа линк към книгата, но ще го сложа от Instagram, за да не е външен линк, понеже ще се счупи. Сега ми трябва още едно стори, в което да сложим отзив. Съответно добавяме нова страница и търсим в дизайни ревю. Избираме си дизайн някакъв, който ни харесва. Ето този ми харесва, но за него ще трябва да сменим някой цвят. Ето така. Може би ще напишем какво казват читателите. И
това го изтриваме. Ето тук ще сложим, ще намерим ломан. Търсим някаква картинка на жена, която да ми хареса. Може би трябваше да напишем working woman, за да ни излезе някаква дама, която тук ще напишем професията на жената. Ето така. Обаче това ми е много жълто и не ми харесва. Ще направим така. Влизаме в моя сайт. Вземаме си ето този цвят и го слагаме ето тук. Този цвят винаги работи. И може би ето тук също. Този ли беше? Не, този явно. Да, ето това е. Този текст трябва да го сменим шрифта, за да можем да го болднем. Ето така. Штрак. Така. И май това е. Ще ми извините за качеството на видеото, ако е малко лошо, но както казах, камерата ми нещо отказа и ще снимам с телефона. Имам кадри от камерата от днеска сутринта, когато си оправих лицето с вас, си гримирахме, боже, изкъпах се и се оправяхме. Ще трябва да ги изпратя по някакъв начин, да стигнат до компютъра, за да мога да ги редактирам, да ги направя в един влог. Този май стана много дълъг, но поне ви показах част от моя работен процес. Ще видим дали това ще бъде всичко, не съм сигурна. Днес е четвъртък, утре петък, може да се случи утре нещо интересно, не знам. Затова ще изчакам до последно и тогава ще редактирам видеото, за да ви е всичко прясно и актуално. Знам ли пък може да искам да документирам още някой работен процес, нямам представа. Но днес съм се хванала изцяло да правя креативи, защото всъщност вие дали ме чувате с тая ръка, както го държа? Ако го оставя ето тук на компютъра, ето така, да. Така. Днес изцяло съм се хванала да правя креативи. За бившият си работодател правих едни снимки, тъй като видях, че използва едни много стари, с едни червени букви, агресивни, с правописни грешки, което много ме дразни и ми прави впечатление. Затова реших набързо да му скълъпя някакви неща и му ги изпратих. И така, за сега ви оставям, заемам се с тия сторита да ги довърша и после ще си поиграя малко, докато Борко спи. Надявам се да спи поне до 3:30, защото имам нужда от време за себе си днес. Ще се видим пак. Здравейте, били хора, от ден петък. Какво интересно се случва днес? Нищо, освен ужасно много нерви. Чакайте, че забравих да си пусна компютъра. Тръгна, да. Имам ужасно много технически проблеми с мета менеджера. Нищо не ми позволява да правя. Опитвам се да свържа една Instagram страница с една Facebook страница. Само се ядосвам цял ден. В крайна сметка свързах се с собственика на страницата. Надявам се да успеем да отстраним проблема, както и да е. Какво правих днес? Преди обяд, преди 9 часа, се занимавах с това да си актуализирам профила в LinkedIn, защото трябва. Отделно след това правих една пилешка супа, пуснах една пералня, гладих дрехите на Борко, приготвих му багажа, тъй като днес към 4 дядо му ще дойде да го вземе и ще ходи на село за уикенда. Ще си го вземем в неделя. И днес след 4 активно вече минавам в работно-учен режим. Имам да правя курсов проект на тема Facebook. И така, общо взето
Ужасно ми се спи. Чудих се дали да не си направя още едно кафе, но реших, че ще ми дойдат много, тъй като най-вероятно днес ще си легна късно. И сега сядам да се заема. Не знам даже откъде да започна, защото докато чакам да ми дадат достъп до Instagram страницата и до Facebook страницата, за да се свържат, през това време трябва да оправя и самата Instagram страница, да я настроя, защото тя е абсолютно празна, има само потребителско име, няма мобил, няма линкове, нищо няма и трябва да се захвана да направя това. Имам да качвам в метапланера 3 и 3-6, около 10 поста с описания. Трябва да открия подходящите хаштагове за това, да сложа локации, снимки, да се убедя, че всичко ще е наред. Но и това не мога да направя, защото все още няма няма връзка между двете страници и така. И затова мисля да завърша влога от тук и да ви кажа чао, защото ще си почивам, така да го кажа. Сега, докато Борко спи, ще свърша някои задачки. След това вече, като го изпратя, отново се захващам с работа. Надявам се до тогава да са ми дали вече достъп до всичко, за да мога да продължавам да си върша всичко. Ако не, трябва, както казах, да се захвана с курсовия проект, за да мога да си изкарам и там сертификата, да нося отличие отново и да продължаваме напред. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Постарах се да е малко по-разнообразен, да има повече от всичко, да има готвене, да има малко работа. Не сме излизали, за съжаление, не можах да ви снимам нищо навън. Снощи валя един сняг, между другото. Ще ви оставя кадри някъде, макар и в друг формат, просто да видите какви парцали валяха на 7 градуса. Буквално беше 7 градуса навънка, парцалите, които валяха, бяха ето такива. Беше, меко казано, страшно, защото е април и някак си е странно да вали толкова много сняг, при положение, че са доста положителни температурите, няма значение. Дано това видео да ви е харесало, ще се радвам да се абонирате, да го коментирате, ако имате въпроси, свържете се с мен. Рецептата за питко палачинките ще оставя в описанието, както и линкове към всичките ми социални мрежи. За сега ви оставям, ако имате нужда да си кажем нещо, насреща съм винаги. Чао от мен и до скоро!